течение на годините с нормализацията на българския политически живот. Социал-демокрацията ще трябва да се върне и да се върне по един категоричен достоен на обективен начин. Затова, защото социал-демокрацията е неразделна водеща част от европейския политически живот. Въпросът, който поставяме днес в началото на подготовката, е как да постигнем това, има ли условия и по какъв начин да върнем БСД в правителството и парламента на Република България. Ние поставяме на вашето внимание днес на по същество три основни политически задачи. Едната политическа задача е укрепване на самата партия. Подготовката на нов конгрес, за който ви предлагаме дата на 4 октомври 2008 година, и конгрес, който да бъде подготвен на базата на сериозни организационни и кадрови промени в голяма част от общинските областни организации на партия. Второ, и ви предлагаме днес, и не случайно конференция започна по този начин, за основна тема на конгреса да бъде избрана темата социална. Представете си кой съдия ще ги осъди и представете си кой министър ще се справи с тази престъпност. Аз не вярвам това да стане 10-20 години. Заявявам. Между Министерството на труда и социалната политика и Международната банка за възстановяване и развитие и за финансиране на проекти, проследяване, оценка и разработване на политика по въпросите на бедността. Значи, ние освен едни зубрачи и едни деца, които играят на тестовите задачи на късмет онче-монче и което го знае, на който не играе, явно казахната личност, във всеки един от нас говори и така преуспява. Аз не съм против теста. Нека да го въведат тест, но нека да го изследват няколко години. А не сега отново ние сме пак на тестово изпитване, пак сме на кръгата на вълната учителите. Извинявайте, ама сърфист и да искам да мога да стана, просто защото не мога да положа. Училището е съсредоточение на много качества на българина, които трябва да се възпитават. Дано не го представя ситуацията да се срамува понеже когато падаш някого и той започва да се чувства неудобно. Представя ми е приятно да общувам с млади хора. Но млади колеги в нашата професия няма. По една основна причина. Защото всички са ни обявили в картата, са сложили даскали, без да си дава сметка, че даскал е едно възрожденско понятие, което в миналото е било еманация на един възрожденски дух. Това за обслужва българския народ. Те които зачакат на закон на здравното осигуряване в миналото, който има пари живее, който няма пари умира. Това е трудно да излича на български реалност. За съжаление, на въпроса за събиване на мола на здравната карта и приемане на реформи, чрез които се получи яснота, къде отиват парите на български граждани, да глава, не да прави нищо през миналата година. Хубава беше шведски качество на Европейския съюз. Единственото, което се направи, се увеличи бюджета и да намерят още пари в бездънната не е реформирана здравна карта. Нали той е човек, нали той иска да е, нали той дава някакъв труд, който е, повярвайте ми, божествен е този труд. Защото разполага с най-висшата материя или по най-висшата материя. Вашето тяло, човешкото тяло и пази вашия живот. Помислете и дайте да предложим наистина истинска политика. Ние предложим, също да отворим архивите, да отворим всичко това и да го покажем на български народ.